Слушай сега, братле. Победихме Коби и Ковач. Българската кеш лига ни каза, че има едно място в турнира за таг тим титлите. Обаче, ако искаш да ги спечелим, трябва малко да апдейтнем. Да бе, аз съм съгласен, ама защо ме доведе тука? На този пазар? Ами човек, виж са. Трябва малко да вкараме класа в тебе. Не може така да излизаш и да побеждаваш. Не може само с техники и тактики. Това сега ще ти покажа, не се притесняй. Сега ще те науча. Ник, братле, обяда от нас. Братле, аз ти казах, че е направо. Гледай как куца. Целият закат. Как можем да намерим такъв? Цял ден ще го чакаме, така ще ходи по нас като... Айде, братленце! Айде, братле! Журка, може да видиш дали има елка? Ужас. Добре, тук ми ще е добре. Каква е тази рокля, човек? Не? Не. Смене е направо. Майко мила. Ужасно. Какво е това, бе, човек? Кой би го сложил Не знам това? аз, не знам кой ми го даде. Кой би го сложил това? Не знам кой ми го даде. Махай го, сваляй го бързо. От кое село си, бе? Харман ли? Направо се връщай в Харманле с тия дрехи. Изчезвай. Какъв е този гъщи резон, бе, човек? Ужас! Това е най-зле от всичките. Когато кажа уф, Прибирай се направо. В пака, айде. Ужас. Не спасявай, мое момчето. Не, не. Ужас. Потрес. не, братле. Не спасявам си. Да, честно. си Честно. Айде си хон, братле. Чакай. Супер! Супер си! Нищо не ти трябва повече. Откъде ги взети очила? Много са яки. От баба ми? Топ! Перфектен! Ай. Тръгвай! Тръгвай! Давай само хаме. Оня ден го оправим климатика, това е макс. Ще умра лято. Брат, ти утли си, дай се качем фарите, ще умрем. Ще умра. Не, аз ще умра. Вие ще издържите днес, ама аз. Аз не мога да издържа, направо ще се препотя, тук ще сгина. Но супер ге! Сопек ти! Значи само вие песен само от те. Не викай, прекъсна музиката. Ще му фане Ето, някакъв ето, владиш го това. Ти си мен какво? Защо? Кой му даде телефон да стане? Хубаво ще му стана вече. Къде му го даде? Дах му го. О, хубаво тук на гатара, брат. Изтрепи някой, изтрепи. Колко е, брат, много така? Къде ме водиш? Какви са тия шубраци и реки? Давай, давай. В джунглата ли отиваме? Отиваме на тренировка. По какво? То коч! Какво е това, бе? Не ми се играе табла. Дигай я. Почваме. Ма не искам да играя табла, ти казвам. Това не е за мене. Ама няма да е табла, това е шахмат. Как се играе това? One eternity later. Аха!
Remi. You son of a bitch. Айде си ходим. Айде. Кабриолет! Panorama! Finiva con me! Veniva con me! L'amore sbalzo della notte! Cabriolet! Panorama! Non so perché! Perché?